досещате, днешното видео ще бъде свързано с пътуване. Следващата седмица ни предстои да ни няма за няколко дена. Ще ходим до София. Няма да ходим на почивка или нещо такова. Алекс ще ходи на няколко прегледа и аз бих искала да отида с него, за да чуя какво има да кажат докторите. Сега ще ви покажа какви са дрехите и като цяло всички неща, които смятам да взема за тези няколко дена в София. Куфъра, с който тръгвам аз, е ето толкова голям. Ръчен багаж се води, когато пътувате с самолет. Това е големината на куфъра, който може да вземете с вас в самия самолет. Според Алек, когато се пътува за 2-3 дена, дрехите, които се вземат, трябва да са малко на брой, просто защото не ти трябват. Аз съм на противоположното мнение. Смятам, че когато пътуваш, например, с твой автомобил, имаш удобството да си вземеш колкото искаш багаж. Естествено не прекалявам, но смятам, че е хубаво да имаш малко повече дрехи предвидени за всеки случай. Особено след като днес чух в прогнозата за времето, че следващата седмица в София ще вали дъжд, сняг, изобщо ще е доста голямо мазало. Затова предпочитам да си взема малко повече дрехи, за да съм сигурна, че дори да се намокра или изцапам, имам варианти. Сега ще почна да ви показвам нещата, с които взема. Първо, това е якито, с което ще пътувам. Купих си го онзи ден и съм много щастлива. Той е от тези леките, тънко изглеждащи якета с пух, но топли доста. Купих си го от Декатлон, мисля, че цената му беше около 80 лева. Температурата на комфорт, т.е. температурата, при която се чувствате добре, е минус 10 градуса. Алек тук ми подсказва, че Алек е тук режисьора зад камера. При минус 5 градуса навън, с това яки би трябвало да ми бъде комфортно. Аз естествено ще се подготвя и с по-дебели дрехи, защото знам, че в София ще някъде около 10 градуса по-студено, отколкото е тук във Варна. Това е якито, с което ще пътувам. Купих си към него и ето тази супер свежарска шапка, отново от Декатлон. Ще ви се покажа в някой пост в Инстаграм, почти сигурно е. Така, дрехите, с които пътувам, ще започна с панталоните. Единия е ето този. Има леко раенце. И това е блузата към него. Аз още преди да тръгна, абсолютно винаги си подреждам дрехите по комплекти. Ето това е блузата, с която ще пътувам. Съчетават се, тъй като цвета на раето на панталона е същия като ето този тук. Вижте, тази си ходи с якито ми. Изобщо топ. Топ комплект. Така, това е единия комплект, който ще пътувам. Взимам си още 2 чифта дънки. Ето ги. Да, веднага съм сигурна, че ще забележите. Това са 2 абсолютно едни и същи чифта дънки. С тази разлика, че този тук е носен малко повече. Естествено е избелял лекичко. Абсолютно едни и същи са. Купих си първо този чифт. Страшно много ми хареса и казах, че трябва да имам задължително още един. Не знам защо така се е получило, но втория чифт, който си купих, е малко по-стегнато ми стои от другия, въпреки че размера е абсолютно един и същ. Тези дънки са купени от магазин Пепко и съм изключително доволна. Бях ги видяла от една влогърка. Тя каза, че са много хубави като качество и беше си купила 2 чифта светли. Аз не харесвам тесни дънки тип цигара в светло-син цвят или в син цвят, но пък за сметка на това тези много ми харесва как ми стоят. Това са ми 2 чифта панталони, с които ще пътувам в багажа си за следващите дни, в които сме там. Продължавам с другите блузи, които взимам. Взимам си ето този пуловер. Да, доста блести на камерата, виждам, че доста блести, но всъщност е тъмносин на цвят. Просто светлината сега супер много се... Голяма циганийка изглежда на камерата, но не е толкова блестящ. Взимам си него с идеята, че там ще е по-студено. И друг пуловер, който си взимам, е ето този. Това тюркуазено синьо ли се води? Да. Клазено синьо. 2 пуловера са от Уекики. Купувала съм си ги този по-миналата година.
този миналата, ако не се лъжа, аз почти не нося пуловери по принцип, защото постоянно ми е топло. Аз ходя доста леко облечена във Варна. Но в случая ще ми се наложи да съм малко по-добре облечена. И взимам още един пуловер. Ето този. Много ми харесва тук на деколтето как е направен. Червен на цвят. Това са панталоните и блузите, с които ще пътувам. Отделно си взимам по един потник за всеки ден, който смятам да сложа отдолу. Сега, като обяснявам колко много дрехи ще помъкна, по принцип, ако аз гледам някой човек, който взима толкова много дрехи, като тя някъде за 3 дена и толкова много катове се кани да облича, бих си казала... Леле майко, защото аз по принцип нося, както вече казах, ходя доста леко облечена, но съм си патила един път, така бях отишла на почивка с почти никакви дебели дрехи и през цялото време беше страшно студено, затова сега смятам да се подготвя с повече дрехи, които бих могла да облека, ако е студено, отколкото там да се чуя откъде да си купувам дрехи или пък да мръзна. Освен потниците, които взимам, съм си подготвила и едно поло без ръкави, което също взимам с себе си, ако е много студено. Пате, там да ми виждаш това пижамата, с която ти казах, че ще съм... Как изглежда? Да, благодаря. Взимам си и една пижама, с която да спя там, долница и горница. Обикновено, когато пътуваме в по-топлите месеци на годината, си взимам само тениска, но сега предполагам, че ще е студено, дори в хотела да има климатик. Не е удачно да се спи само по тениска. Взимам си и чорапи, естествено, няколко чифта. Както казах, по-добре, повече отколкото по-малко. Взимам си 4-5 чифта чорапи, защото е възможно и да си намокря краката, ако вали сняг или дъжд. Взимам си бельо, ясна тая работа с бельото. Тръгвам с един чифт обувки и отделно в куфара смятам да си пребера ето тези яко лилави гумени бутуши, които си купих тази година от Decathlon. Страшно са удобни. Пак ги взимам с цел да не ми се мокрят краката, ако там е много силен снеговалежа или ако много вали дъжд. И си взимам кожените ръкавици, които между другото ръкавици изобщо няма да си ходят с якито, с което смятам да съм, но на човек като му е студен, хич не му пука как изглежда. Аз по принцип не нося през зимата ръкавици, защото ръцете ми са доста топли през цялото време, но за всеки случай ще си ги пъхна в раничката. Това са дрехите и обувките, с които смятам да тръгна. Сега ще ви покажа и на бързичко козметиката, с която тръгвам. Разбира се, си взимам околоочния крем и крема за лице. Това е серията, която ползвам на Eucerin от няколко месеца. Не съм много редовна в мазането с тях, да си призная честно. Това е изключително лош мой недостатък. Нямаш нужда обаче. Няма ми нужда, каза Алек. Обаче вече съм на 30, така че трябва да се взимат мерки. И си същата, както като се запознахме на 15. Мале? Взимам си тези двата крема с мен. Друго нещо, което си взимам, са малко гримове, нищо кой знае какво. Взимам най-бейсик нещата, които стандартно всяка жена си носи в чантата. Две червела, едното ще бъде в раницата ми, с която ще пътувам, другото ще бъде в куфара. Взимам си две очни линии, просто защото са съвсем... В смисъл, една очна линия и молив за очи, просто защото не знам, ако реша да си слагам изобщо, кое ще предпочита от двете. Имам една малка спиралка на Douglas, която ми се падна миналата година от адвент календарен. Ето я. Много е хубава. Аз я ползвам така, като пътуваме някъде да си имам. Вижте, много е готина. Маничка такава. Взимам си фондютена, който имам на Vichy. Капачката му е потресаващо мръсна. Трябва
трябва да изчистя. Така, мейкъп праймър си взимам. И разбира се, една пиличка, защото аварии винаги се случват. Този път няма да взема със себе си голям парфюм, както правя обикновено. Ще взема ето тези две тестерчета, които ми бяха изпратени от Douglas, когато поръчах коледните подаръци тази година за някои членове на семейството. Ми изпратиха две тестерчета. Харесвам ми аромата и на двете. Така че ще взема тях този път. Взимам си стик, разбира се. И хайлайтера, който един от двата хайлайтери, които ми се паднаха тази година в адвент календара, който си купих от DM. Естествено ще си взема четка за зъби и паста за зъби, но тези две неща ще ги пребера в деня, в който заминаваме. В цялата тази козметика ще я пребера ето тук в това ми несесерче, което винаги си нося, когато пътуваме някъде. Има такова малко огледалце. Ето вижте. И така. Преди да ви кажа чао за този влог, ще ви покажа какво взех вчера от Еконт за Алечето. Той в момента спи, така че сега е идеалният момент да ви го покажа, преди да се е събудил. Тези две неща, които му поръчах, ги поръчах с цел. Благодаря. Извинявам се. Тези две неща му ги взех с цел да има какво да го забавлява, докато ние сме в София, защото му предстои да спи при баба си 3 вечери, което никога до сега не му се е случвало. Той е спал най-много за една вечер там и малко се притеснявам дали няма да е леко притеснен втората или третата вечер, в която е там. Той през цялото време, през което ние ще сме в София, ще ходи на детска градина, така или иначе, но не искам да му липсваме вечерта. Той вече се е събудил, затова се секнах така. Сега ще ви го покажа. Ела, Пати, тук да кажеш здрасти. Искам вода. Искаш вода? Няма, има само една капка. Дай тати да ти налее водичка. Ела да те гъсна. За добро утро. Внимавай. Добро утро, Пати. Жаден ли беше, Пати? Да. Жаден ли беше? Айде, ела да кажеш здрасти. Кажи здрасти. Здрасти. Добре, малко по-късно ще ви покажа за какво става въпрос. Чао за сега! Сетих се за още няколко неща, които не ви показах, но също ще взема. Едно от нещата е ето този шал, който си купих сама за подарък за мен си за Коледа. Той е такъв голям шал. Много яко стои. Вижте, ще ви покажа как стои. Ето. Много хубав шал. Така. Освен него ще си взема и четката, с която винаги пътувам. Ето и тя си има капаче и си има турбичка. И един такъв ластик си взимам. Аз винаги имам един, който ми стои на ръката, но си нося и един резервен за всеки случай винаги в багажа. Осъзнах, че всъщност няма да взимаме електрическите четки, които ползваме стандартно в къщи. Сетих се, че купих ето такива едни на Астера с такива, които се слагат на мивката, за да стоят изправени. Освен това си купихме и малка паста за зъби. По принцип винаги пътуваме така, взимаме си една малка паста за зъби и две четки за зъби, които след като приключим с почивката или пътуването, просто изхвърляме и не връщаме в къщи. Освен това съм си взела и
соли за вана, тъй като видях, че в хотела, в който ще отсядаме, има вана. Аз никога не пропускам да се възползвам от ваната в хотелите, в които отсядаме, ако има такава. Това просто няма как да се случи, затова съм си взела едни такива соли. Искам да си купя от тези топченца, които се пускат и правят една голяма пяна, но все още съм в търсене във Варна, откъде мога да си купя такива. Може би ще посетя магазин Douglas, почти съм сигурна, че там трябва да има такива. Друго нещо, което мога да ви покажа е какво ще нося в раницата си, с която дамската чанта, с която тръгвам. Ето така ми изглежда раничката. В нея нося задължително, винаги в нея имам едно такова малко несисерче, в което имам лекарства. Едно такова къпкейкче, в което си нося лекарства като аналгин, ножпад, такива, ако получа някакви болки или нещо такова, да имам под ръка някакви хапчета. Нося си женски принадлежности, естествено. Нося си едни мокри кърпички, едни сухи кърпички, разбира се, къде без химикал, винаги се налага нещо да пишеш, нещо да разписваш. Нося си едно гребенче дървено с по-едри зъбци и с по-ситни, което си купих това лято. Друго нещо, което си нося, са турбички, такива за пазарене. Имам и още една, която в момента пера. Тя е плътняна турбичка, която се сгъва и става съвсем мъничка. Освен това, вътре ще си пребера ето този гланц. Търся тук нещо, което искам да ви покажа. Да, секунда. Това е фон. Освен това ще си нося червило. Ето този гланц на Eucerin. Много съм доволна от него. Последните 3 години купувам задължително един за мен и един за Алек. И друго нещо, което е задължително в чантата ми през последните няколко месеца, откакто сме в пандемия. Това е ето това нещо, което по принцип се пълни с парфюм. Продават го на много места. Обикновено такива продават в самолетите, също съм виждала. Ето така се изважда. Тук се развива и може да си го напълните с парфюм, който носите себе си. Аз съм го напълнила от няколко месеца с спирт и когато искам да дезинфекцирам ръцете си, просто се пръскам, търкам и съм готова. В момента съм го напълнила с лавандулов спирт. Мирише доста силно на лавандула. Но ето, това специално е от Douglas. Падна ми се миналата година в адвент календара. Много му се зарадвах. Мислех да го напълня с парфюм, но го прибрах и изобщо забравих за него. Открих го точно преди да ни затворят първия път през март месец. С 300 зора открих как се отваря, защото просто въртях, но не се отваряше. Кой да види, че то просто се издърпва. Но цената му е, мисля, че 9 лева в Douglas. Препоръчвам ви. Наистина е прекрасно решение. Може да си го напълните с спирт и когато сте навън да си дезинфекцирате ръцете. Аз не харесвам тези гелове и така нататък. Имам чувство след тях, че ръцете ми са супер много лепнат и са супер хлъзгави. Затова предпочитам да си ги пръскам с спирт. Това е. Сега след мъничко ще се скрия от татък и ще ви покажа какво взех днес от Еконт. Ще гледам набързичко да ви покажа какво има, докато Алек ще гледа баща си как играе на някаква игра. Този път не знам защо така се постарали от Озон с пакуването. Ето, това са двете неща, които купих на Алекчето. 2 таблета. Сега леко ще пробвам да ви ги покажа. Те нямат батерия в момента. Ще им сложа батерийки, ще ги занеса при баба му, за да може да се забавлява с тях, докато нас не няма. Това е за човешкото тяло. Ето го другото. Много
Знайко. Има професии, зоопарк, транспорт, пролет. Цената им беше някъде около 24-25 лева. Ето, вижте, тук пише от 4 до 8 години, а това тук е 4+. А лечето е почти на 4.